Старт! Днес е 1 февруари 2025 година, 9 часа. В името на Бог Отец, Син, Святи Дух. Както сме си оговорили, всяко нещо, което се предлага на другите, трябва да бъде свидетелствано с тази формула. Драги българи, днес рано сутринта започваме с това обращение, което е до всички вас и най-вече до тези, които аз ги наричам уважаеми братя и сестри. Забележете, не ги наричам любезни братя и сестри, тъй като до сега сред тях не съм видял любезност от любов проистичаща. Затова справедливо е да се обърна към тях с уважаеми братя и сестри, колеги, приятели и като цяло последователи на учителя. Последователи на учителя, на учението му. Една част от вас го разбират като Петър Дънов, други като Беин Садуно. Централното наименование е учителя. В това обращение ще поставя темата за запазването, чистотата на Словото и незабавното разпространение на учението до българския народ и другите народи. Така че темата е обращение до всички последователи на учителя. Считам, че е изключително напрегнат момента в момента сега и нямаме никакво време за гумене. Затова и се обръщам специално към този участък от българството, тези, които в момента са последователи на учението. В крайна сметка държа да ви кажа, че това, което ще ви го кажа сега, е резултат на в момента как го усещам. Станал съм сутринта и трябваше да седна пред снимането на това, което говоря. Вероятно обращението ще съдържа и втора част. Не знам дали ще мога да се справя само в една част. Разбирам много добре, че тези обращения специално към последователите няма да отидат веднага до тях, тъй като във всички групи на така нареченото общество бяло братство има забрана и въобще никой не ни допуска, т.е. мен не ме допускат вътре в тези групи и трият постингите. В групите на Елиазар Хараш това също се отнася. Последният опит беше тук с една група последователи. И в момента това, което аз ви го казвам, не ви го казвам просто от моята личност, а ви го казвам като културна асоциация Беин Садуно, в която развивам някаква дейност, и то не е някаква дейност, тя е видна от 1996 година, когато беше, така да се каже, инициирана тази културна асоциация Беин Садуно и тя беше направена от една група от старите последователи, които тогава имаха връзка с архива на Цветана Лиляна Табакова. И действително културната асоциация от 1996 година, виждате вече близо 30 години, свърши доста работа, като в ядрото на нея се намираше издателство Хелиопол, което съм основал в 1991 година и в периода 1993-1998 година аз бях инициатора на това ускорено издаване на учителя под формата на абсолютно едно към едно
предаване на томчета, които са били издавани в времето на учителя. Така че тогава в този период 1993-1998 бяха пуснати около 60 тома в тираж по 3000, за да могат да инициират разпространяването на словото. Но, за да се върна към коя е причината в 9 часа сега, ето виждате, 9 часа сутринта, денят започва, да говоря толкова, осъзнавайки колко е важно. Просто преди 2 дни, преглеждайки групите, аз бях изключително учуден от броя на последователите. Намерях там една група, която претендира да има ново учение, като започват с Боян Магът и вътре правят микст между Омрам, Михаил Иванов, Елиазар Хараш и Петър Дънов. И на практика виждам в тези групи как броят на последователите така корелира заедно с другия брой последователи на стандартните групи в общество Бялобратство. И виждам как става едно заимстване от едните в другите. Но това, което беше очудващо, е, че най-накрая аз реших да напиша един кратък постинг, за да покажа, че Михаил Иванов и Елиазар Хараш в точно този пункт допускат огромна очебийна грешка, която не може, нали, да не ви се каже. И го казах, нали, защо Омрам, Михаил Иванов и Елиазар Хараш не са достигнали до дълбочината на учението. Заявих го това нещо. За един ден някъде броят достигна няколко стоти, близо 1000, нали, ще стане, което показва, че реално хората, за мен това е критерий, започват да разбират, тъй като това, което го казах, е безспорна истина. Нито единия, нито другия обръщат внимание на най-важното, на сърцевината на учението. Това е Бейн Садуно. Те обръщат внимание на повърхностните неща. Въпросът е, че претендират да правят микс с сърцевината на учението. И това още един път показва, че време е да кажем тези неща, които сега ще чуете. Аз лично смятам, че нямаме никакво време за губене и затова се обръщам към всички вас. В тая първа част на обращението аз държа да ви кажа, уважаеми братя и сестри, че времето на търпението нещо да направи общество Бялобратство изтече. Миналата година на 17 март на събранието, аз, тъй като не ходя на почти всички събирания, но тогава отидах и бях този, който, виждайки това, което предстои, виждайки безпътицата, виждайки тяхните опити да сглобят нещата, просто предложих да си подаде оставката назначеният по неправомерен начин Христо Вътев. Дясната част на залата, която беше фактически от, все пак според мен, лица, които бяха предварително наговорили и организирали, просто се изсмя. На тази година, по моите така анализи и изчисления, събранието е необходимо. То е належащо, тъй като на практика това общество, което в момента фигурира в този разпаднал съвет, не може повече това да продължи. И не това е всъщност и даже и главната причина, заради която аз сега говоря, а главната причина е моята загриженост за сърцевината. А сърцевината на темата е Словото на учителя и неговото учение. Учението на учителя не е разпространено до българският народ. Тъй като повече от 20 години кръгът, който в момента го назовавам в прав текст, кръгът Грива, който
така направи, че направи така, че повече от 20 години, някъде от началото на 2000 година до 2019 година, един човек завеждаше издателство Бяло братство. В този близо 20 годишен период бяха направени редакции, за които сега вие говорите помежду си. И така или иначе, издателството тогава се водеше и сега пак продължава да се води, но чрез подставеното лице Христо Вътев, което пак продължава същата линия. И в двете линии не се допускат другите книги. Пак се делят книгите на нашите и на вашите и те са единствено тяхните. Та искам да кажа, че през този 20 годишен период беше нарушено значително от страна на самото издателство Бяло братство, което претендира, че то е централното издателство и заради цялата тази линия да се запази учението и словото, беше създадено това издателство Бяло братство, обаче му лепнаха името, което то няма как да заслужи. Бяло братство. Не може да има издателство Бяло братство, би го разбирате добре. Братство в момента това е открадната табела. Учителя сам казва, че Бяло братство тук на земята не може да има. Докато той беше тук, имаше. Но след това и издателството да носи името Бяло братство, но както и да е, това са външни работи. Табелата ще се смени, ще се промени издателството. Аз виждам новото издателство да носи друго име. Не може това да бъде име Бяло братство и да бъде сега регистрирано. В момента отново върнаха регистрацията като ЕООД. Пак по старото състояние на нещата. Редакцията беше направена в този период и тя се отрази на централната част в словото, томовете Сила и живот, които бяха издадени по един чудовищно неправилен начин в съвместна изява с друго издателство. Значи, самия факт, че това, което трябва да представя учението, портала, беше издаден в този скучен вид. Дебели подвързи, дебели томове, подредени зад бюрото на всеки един, който претендира, че трябва да покаже в обществото, че е следовник и си ги подредил зад себе си, обаче не могат да се отворят, т.е. не носят дух. Това са мъртви книги. Проблемът е, че когато аз влязах в един от складовете, това беше преди 3 години, по време на председателството на предишния председател Христо Ташев, просто бях случайно допуснат до един от складовете и тогава видях един огромен склад, който представлява огромен хамбар на 6-тият етаж, тогава това беше, и видях огромни камари с книги. Това е вероятно застояла продукция. Така или иначе, тая продукция защо е обездвижена по този начин? Непродаваема е, да, непродаваема. После вдигнаха цените, направяха книгите пак непродаваеми, още един път непродаваеми. И цялото това нещо, вижте, не се отразява на организационните отношения, колкото най-вече върху темата скорост на разпространяване на учението. Изключително забавена скорост, на практика сякаш някой пречи, трузят се нещата. Това състояние на нещата е плачевно. Словото в момента не се знае като архив къде се намира. Непрекъснато аз чувам този антиквар на друг антиквар, тук се предлагат, там се предлагат стари томчета и аз лично се обръщам към вас с предложението да се работи върху създаването на един централен архив, който да бъде дигитализиран в няколко десетки пъти и да се знае, че на дадено място може да се намери всичко, но във вид да се внесе порядък. Защото в момента, вижте, не могат хората в Народна библиотека да се чудят защо тук е Петър Дънов, а защо тук е Бен Садунов, защо на третото място учителя. Има един безпрецедент случай, това е с книгите на
съставител госпожа Светла Балтова. Аз се наричам госпожа не случайно, защото я считам, че тя е от специален разряд. Тя се занимава с астрология в момента и е направила един, така да се каже, реверанс към издателството на един мастит издател Стойо Вартоломеев, който лично той пък отказва демонстративно да представя нашите книги на Хелиопол, защото е привърженик на частната собственост. Светла Балтова няколко пъти беше помолена да свали едрите наименования Петър Дънов и да напише все пак, че това е Бениса Дуно. Тя продължи демонстративно да дава тези книги съставителства да бъдат отпечатани в издателство Хермес и след това тези книги взеха изключително широк размер от пространството в книжарничката, там където се води братската книжарница. Тоест за нашите книги няма място, но за книгите на Светла Балтова имаше място. В момента в книжарницата има книги на Хелиопол за няколко стотин лева, просто бяха свалени с идването на този внедрен председател. И така или иначе трябва да знаете, тъй като долових преди няколко дни, че отделни хора в провинцията не знаят как е станало назначаването на господин Вътев. Назначаването е станало с компромат. Христо Ташев е бил притиснат вечерта и на другия ден той самият предлага да бъде заменен с лицето Вътев. Значи тези начини на водене на нещата в общество Бяло братство, чрез тези нагласени събрания, аз ги видях преди 2 години, когато бях на това събрание, нарочно свикано на Карандила, на другия край на България, и там видях действително сцената с нагласата, начина по който се взимат решенията. Затова и моето обращение днес е толкова прямо и ще стане още по-остро в следващите минути. Накратко казано, пред тая ситуация на нещата аз виждам, че цялото братско съсловие от последователи е настръхнало, тъй като то вижда погрешките на сегашният председател. Става дума за минаване на паричните потоци през една група от хора, които контролират абсолютно всичко и не дават отчет на никого. Отчет на никого не се дава. В момента даренията не се знаят откъде са и къде отиват. Счетоводството не ми се говори за това нещо, тъй като нека да ги разследват. Това си е работа на съответните контролни органи. Но става дума за следното, че идеологически в момента издателство Бяло братство не изпълнява своята работа. Преиздават се нещата в пълен, абсолютно един и същ вид от преди години. Включително и без да се види, че има там редактирано слово. Включително и с това, че горе е написано Петър Дънов. Беше говорено доста време, че трябва горе на книгите да се пише Бениса Дуно. Това остана като глас в пустиня. Надежда Белева е един изключително опитен човек и тя е в течение на това, което в момента аз говоря. Тя е в детайлите на тяхните погрешки и действително тази възрастна жена, тя е на години, но има огромен натрупан опит като редактор и моето желание в началото беше с нея, аз като издател, тя като опитен редактор, да обучим един екип от млади хора, за да създадем основите на едно истинско издателство, което да издава словото на Бениса Дуно. Това е, между другото, и една от причините да се обръщам към вас сега. Надежда Белева изцяло разбира нещетата, в която затънаха, и няколко пъти с издателския съвет, тъй като тя фигурира в сегашния просветен съвет, тя няколко пъти им предлага, но не я чуват, заглушава другото направление. Аз лично бях свидетел как господин Вътев няколко пъти блокира нейни книги, които бяха издавани с пари, дадени специално за тези книги,
той лично ги беше, така да се каже, застопорил и искаше от нея, за да си ги върне, за да ги разпространява и пари. Докъде се стига в злоупотребите. Сега, значи, в момента сегашната ситуация, защо не търпи никакво отлагане? Защото в момента, вижте, ако вие сте наблюдателни, ще видите двете насочени совалки срещу учението. Не срещу последователите, а срещу учението. Последователите не представляват интерес за никой. Сред самите последователи няма да ви обяснявам колко агенти има внедрени, а веднага ще кажете, ама как така? Как си позволявате да ги по този начин клеветите? Не, напротив. Държа да ви кажа, че нося отговорност за това, тъй като наблюденията ми са абсолютно точни. Ще ви кажа все пак няколко комични факта. Агентите, които са от дълбоката област, се познават по това, че никога не идват на срещи с такива като мен. Просто на тях това им е казано. С тях ние не можем да разговаряме. Те си вършат прилежно работата. Наблюдават, донасят където трябва. Няма да казвам колко е бройката. Повечето от будните братя и сестри се досещат. Има и в провинцията, има две групи, които са наистина изцяло превзети. Търновската и Варненската група. Там положението е, че този тип мислене на старото, на старият кръг, който управляваше повече от 20 години, грива, го наричаме, там действително нещата са неспасяеми за сега и там просто се прокарва една линия на никаква промяна. Би трябвало да се допусне, че в тия групи агентите безспорно са в най-голямо количество. В София обаче няма как пък да няма агенти. Вие разбирате, че тук е ядрото. От тук започнаха нещата още в 1991 година и така или иначе историята на общество Бяло братство е пълна с невероятно пикантни факти и невероятно комични ситуации. Опит да се внедрят хора, които изведнъж показват голяма прилежност, интересуват се от учението, вижда се, че нищо не разбират. Между другото, да направя едно изявление днес. Сред последователите днешното състояние на общество Бяло братство, на пръстите на ръката ми се броят хората, които са разбрали дълбочината. Цялото това море от хора, другите, носи отговорност за това, което говоря. Не са разбрали нищо от учителя. Затова и те продължават да го наричат Дънов. От Беинса Дуно не са разбрали нищо. Днес, на 1 февруари 2025 година, казвам, освен Омрам Михаил Иванов, така наречения брат Михаил, за който Петю толкова много говори и му дава суперлативи, на второ място самия Елиазар Хараш, който ви пълни главите с мистицизми и някакви приказки за старци и прочие, които на този етап няма място за тях. А този етап в съзнанието тъй като в учението това препятства неговото разпространение, и останалата маса от хора, които следват учението, цялото това море от хора не са стигнали до дълбочината на Беинса Дуно и тепърва ще трябва да чуят, че не са разбрали нищо до сега. Може да правят житни режими, може да играят паневритмия, може да ходят на четенията на беседите, но те не са разбрали защо учителя седя толкова време в България и защо това учение е толкова важно. Следователно, те нямат дълбоката причина да осъзнаят защо трябва да се ускори неговото разпространение. Начално място в тая голяма маса от хора, тези, които особено са принадлежащи към масонските среди и които разпространяват тезата, че учението е дарено за много голям период от време, 2-3 хиляди години напред, и сега българският народ, понеже не бил достатъчно осъзнат, не бил още озрял,
Затова и сега не трябвало да се бърза. Времето било пред нас и учението щяло да се разпространява в близките 2000 години. Забележете каква теза изкарват на преден план господата масони. Значи, вижте, в общество бяло братство има такива. И по какво ще ги познаете? Ами, вижте, първо, никой до сега от такива като мен не им е поискал да кажат кое поставят на първо място. Своята масонска принадлежност или принадлежността към организацията. Те в момента така или иначе играят в двата отбора. И така, и така. Но в същото време тези, които са масони от сериозен тип, те така или иначе знаят много добре, че в тяхната клетва се казва, че преди всичко те принадлежат на ложата. Така че нека да бъдем точни. Тези масони, които в момента зад кадър се опитват да управляват съдбините на словото, на учението, нека да бъдат така добри да знаят, че учението не е по тяхното равнище. Нека да го следват от към материалните неща, но нагоре да не отиват. Тъй като в момента организацията на едно общество, бяло братство, няма как да бъде толкова време в ръцете само на едни и същи хора. След 1945 година Отечествения фронт така или иначе е направил всичко възможно да извършва невидимия контрол. След 1989 година това го поеха другите, следващите, които в момента ги наричаме, а са именно тези господа масони. Те са тези, които навсякъде се врат, навсякъде тайно се вмъкват и тайно поставят своите хора начело. Разбира се, няма външни доказателства, но хората разбират, че това е така, което го говоря. И реално нека да си сложим ръката на сърцето, който и какъвто и да е, той така или иначе, щом се е докоснал до словото, той е попил нещо от мъдростта на този учител и е разбрал, че тук нещата не са толкова така утилитарни, както в другите сфери на живота. И затова трябва все пак да има едно безкрайно уважение, едно много внимателно отношение помежду нас, тъй като наистина, когато се преминат границите, а това вече е станало. Затова и продължавам със следващата фактология. В момента, когато 1924 година се появиха опитите на лицето Пламен Мирянов да публично да застава срещу учението, тъй като аз го видях на хижата, той беше предприел цяла кампания, за да говори за лъжеучителя Дънов. След това тая негова изява беше придружена с издаване на две книги, мисля. Две книги, да. И след това масова пропаганда на тази линия. Вътре беше намесен една фигура от православието, която безспорно е агентурна, безспорно, абсолютно. От началото до края цялото му обществено състояние доказва, че той е внедрен агент в самото православие. Не случайно е връзката между този отец и Пламен Мирянов. Но тази линия се разраства и тя няма да бъде, така да се каже, до тук. Тя ще се разгорява, тя ще се разширява тази линия, тъй като тя е дълбоко подготвена линия в средите, които контролират културния живот, които се опитват да контролират целият този обществено-културен живот на България. Вие разбирате, че съдбините на хода на България като държавност, като общество, от някъде се управлява. И както управляват едновременно икономиката, чрез политиката, така се управлява и културния ни живот. Този център, който режисира всички тези събития, той е единен център и едната му линия, вие вече заявих, това е нападение яростно по линия на българското православие.
Слава Богу, че сегашният патриарх е все пак, по мое виждане, един човек, с който тепърва може да си говори и да му се обяснява каква е разликата между Бин Садуно и дановизма. Тъй като дановизма това е дело на службите преди 89-та година и след това продължиха. Тоест, дановизмът е разработка на специалната агентура, за да попречи на разпространяването на учението. Данов е външната част на явлението, което учителя направи със своето учение, а Бин Садуно това е оригинал на сърцевината и всъщност ние го говорим това нещо заради Бин Садуно и Словото. Първата линия вече ви я обясних, но паралелно с първата линия, която преди 2 дни беше публично афиширана с един именит православен филм, на който присъства и президента на България, и самия патриарх. Тази линия, държа да ви кажа, тя е православна линия, но тя има своята публична оценка върху учението и върху самото явление, което общество Бяло братство представя в обществото. Паралелно с тази линия се развива обаче и втора линия. Значи тук имаме православна линия, а тук имаме линия на другият отбор. Другият отбор е отбора на атеистичните среди, тези, които са извън всякакви религии, те са обикновено актьорски слоеви. И тук именно се разразява втори епизод. Това е комедията, която ще видим тук до няколко дни, с премиерата на филма "Дяволски игри". Дай Боже българският народ да бъде благоразумен, да не се улавя на тези премамки и тези повърхностни ходове, но така или иначе самият филм "Дяволски игри", това е специална, според мен, разработена акция, тъй като, забележете, няма как един кандидат режисьор, после който става вече режисьор, сценарист, случайно да се качи на Рилските езера, случайно някой да снима с дрон, случайно тези кадри да бъдат вкарани в филм, който да носи името "Колелата на рая", и после случайно организацията, която откупува филма, да поиска да смени името "Колелата на рая" с наименованието "Дяволски игри". Госпожа Теникиджиева седи в основата на това явление, но държа да ви кажа, че ако българите, които следваха учението, имаха елементарно достоинство, щяха досега да кажат публично всъщност кои са реалните инициатори. Тъй като госпожа Теникиджиева няма как изведнъж така да се сети да се качи горе на Рилските езера, и тези, които са истинските вдъхновители на този велик подвиг, който тя е направила в кавички, просто в момента седят в мълчание и се правят на света вода не напита. Направо ще ви спомена имената, тъй като всъщност днешното ми говорене, то е обращение към тях. Единият от тях е така наречения ваш, говоря за по-голямата част от братските среди, които му се кланят, това е Йордан Камджалов. Той е маестрото, както го наричат, и всъщност реално е една, как да ви го кажа, една възможност, разработка за тези среди, които чрез него прокарват своите идеи. Дали той участва в разработките? Не. Той просто бива използван, тъй като реално той пък има амбиция, има славолюбие в него и това са внимателно използват. Те му дават аудиторията, дават му всички условия, създават му условията и той, разбира се появява с напудрена външност. Въпросът е, че такива хора, те са в основата на разработката на всичките тия планове. Още един човек има, който винаги до сега, след като 20 години оглавяваше издателство "Бяло братство", той няма как да не знае за цялата тая работа и няма как да не е знаел какво всъщност госпожа Теникиджиева е така планирала.
тъй като той е същия човек, когато се представя пред медиите, той казва: аз съм режисьор, аз съм богослов, аз съм издател на Бяло братство. Значи в момента така или иначе нещата са прозрачни. Но самият начин, по който общество Бяло братство се прави, че не вижда това и навежда глава и не защитава учителя и всичките мълчат, никой не смее да каже кой е този, който е снимал. Не само това, ами самото общество Бяло братство от ръководството излязоха така документално съобщение, че няколко от кадрите, които са били използвани в филма, са били заплатени. Самият факт, че ние съобщаваме, че тук има заплащане на снимачната работа, съгласете се добре, че това вече излиза от рамките на допустимото. Така или иначе, някои неща бяха отдавна нарушени и затова аз предупреждавам публично всички вас, че с едната линия, която е религиозна линия, православна, а другата, която е сатанинска, общество Бяло братство ще бъде атакувана и от двете страни, като центърът, който те целят, не сте вие последователите. Последователите не представляват никакъв интерес. Те са едно тесто. Интерес е учението. Да се спре неговото достигане до народа. Там се целят. Да го обявят за сектантско. Самата организация в момента е секта. Не го ли разбирате? Затова беше и битката да я вкарат тази организация вътре в дирекция по вероизповеданието, за да я контролират отгоре. И те я контролират. Само че контролирайки я обстрелват от двете страни. Единият път ще обстрелват от съседното вероизповедание, тъй като там е българското православие, изконно, което не допуска друго до него си. А от другата страна я атакуват сатанистските среди. Те просто се подиграват. Казват: Дънов е наш. Не само това, той самият е говорил за младия Луцифер. И Дънов е този, който казва, че това, което ви го показваме във филма, този именно персонаж, той нарочно ви изпитва. Тоест, една истина превърната в полуистина. Действително, учителя говори тия работи, че дяволът ще бъде впрегнат в работа и той наистина изпълнява работите на Създателя. Той проверява. Той е проверовачен фактор. Но вижте, в сегашното време това не означава, че всеки един човек може да бъде в неговата роля и тия с рогата, които ще ги видим по време на премиерата, са все и все и могат да правят изпитания на своите братя и сестри и да ми говорят, че това, което ние показваме на филма, това е вашия нормален начин на живот. Това е нормалното състояние на нещата, през което ви трябва да минете в следващите години. Тоест, дяволските игри са нормалното състояние на вашето общество. Това е именно езика на днешните сатанисти. Те искат да кажат, че тяхната сатанистка система е нормална ситуация за човекът на 21 век. Тоест, Десислава Теникеджиева заяви, че тя с този филм прави опит да покаже пътят към светлината, който преминава през мрака. И този мрак тя счита за нещо абсолютно нормално, закономерно и необходимо. Тези, които са чели учението на учителя, разбират къде е уловката. Така че при осъзнаването на първата линия от ляво, втората линия от дясно и центъра, който е промасонски център, който ги извършва тези от двете страни обграждания с една единствена цел. Да доведе нещата до пълен контрол върху братските среди и най-накрая да се завърши Международният братски център, да се завърши, което означава да извършва вътре дейност,
но тя да бъде под контрола на старото ръководство на общество Бяло братство и на 4-тият етаж, по техният план, трябва да бъдат качени в Светая светих вещите, които в момента те са ги укрили и не ги допускат до къщата на Опалченска 66, където трябваше да се създаде музей на учителя. Затова тази къща беше реставрирана преди 2 години, започна реставрацията и слава Богу, че днес тя е готова, но тя е празна. А вещите не се връщат, защото вещите в момента по план-програма трябва да бъдат на 4-тия етаж на Международния братски център. Това е една бетонна сграда, която беше построена с парите дарения по един абсурден начин. Зад нейното зачеване като проект седи открадването на едно цяло училище. Всички тия работи, които ги говоря, се знаят от цялата членска маса. Въпросът е, че всичките тия хора в момента са превърнати в една маса от хора, които мълчат. И това е и причината сега аз да говоря. Тъй като те за да мълчат, това значи, че те са изпитали досег с нещо, което ги е оплашало. Така или иначе аз съм имал разговори с хора, които са ми казвали своите болки, казали са ми защо не смеят да говорят. Самият аз в началото не съм го вярвал, но после го проверявах и виждах, че наистина в тези среди се управлява 20 години по един изключителен сатанински начин. Една персона правеше каквото си реши тя. Благодарение на амбицията, благодарение на това, че имаше създаден един кръг от клакьори, които получаваха по-малко от парите, които тя им раздаваше. Тоест, даренията, които са навлизали в братството, просто после биваха разпределени и разпределени по метода, като ви даваме по-малко, после ще не слушате. Което е метод, който се прилага и до ден днешен. В момента сегашният председател е изцяло в състояние, печално състояние, и той буквално задържа спешната необходимост да се издават по актуални теми неща от словото на учителя. Тъй като в момента се извършва преиздаване. Т.е. няма редакторски екип, който да казва това е спешно, това не се пуска пред народа, пред обществото важните теми, с които то трябва да бъде информирано и да му бъде дадено словото в съответните тематики. Тъй като за да се направим това нещо, трябва дълбока култура. А тези хора, които са там поставени, те изпълняват задачи. Следователно, аз съм принуден да навлеза в втората част на моето обращение. Уважаеми братя и сестри, ще бъда принуден да кажа на всеки един конкретно, действително, някои неща, за да може действително да се разбере, че от тук нататък навлезнали сме в точката на вече невъзвръщаемост. Тоест, тази точка връщане назад повече няма. И нямаме повече възможности да извършваме този досегашния начин на поведение. Да изчакваме, и аз ви казах, че една година от 17 март 24 година, сега ще изтече месец март. На този месец март вие ще бъдете принудени, не както преди една година аз исках оставката, вие ще бъдете принудени да поискате оставката, защото след това вас ви чака разгром. Да повторя, разгром. И отляво един път, и отдясно един път, за да ви доведат до състояние Международния братски център да бъде превърнат в сатанистки център. И този сатанистки център да постави името Петър Дънов в обслужване на онова, което се задава. Представете си, учение, което ви е дадено
за да помагате на българския народ. Вие това учение го използвате срещу българският народ, за да го... Знаете много добре, че учителят е казал, каквото във вашите среди, това ще се отрази и на народа. Въпросът е, че тези последователи, които отраснаха в тези родове, които тогава имаха съприкосновение с учителя, те после не съумяха да разберат своята отговорност. И в момента не изпълняват това предаване на учението. Учението е вкарано в една рамка и не се познава могъществото, което то съдържа в себе си. Тъй като с това учение ние можем да държим България в ръцете си. Аз самият, да ви го кажа, направих едно движение, което е съпротивата, и го пуснах в мрежата, като вътре, разбира се, аз разпространявам и говоря идеологията на вътрешната съпротива. Вътрешната съпротива, коя е тя? Това е използване на учението, за да се създаде във всеки един от нас, от вас, мощен, силен, волеви център, развитие на вашата вътрешна същност, и по този начин с тая силна, мощна личностна конструкция вие ще може да промените света около вас. Това е именно съпротивата. Значи съпротивата като движение, тя не може да се придвижи, ако не използва Бейн Садуна. Самата съпротива, това е Бейн Садуна. Разбирате ли го това? Само, че не е съпротива с апашите и стражарите. Не, това е съпротива по вътрешен път, чрез мощно владеене и прилагане на учението. Това нещо беше обездвижено от агентурния кръг, тъй като такава им беше задачата. Те се вмъкнаха вътре и на събранията създаваха противоречия непрекъснато, за да направят така, че учението да стане ялово. Тоест, братята и сестрите да се срещат, да четат беседите, да споделят житния режим, но те не работят нищо. Те нямат никакво отношение към социума. Защо? Политиката не ги интересува. Те не взимат отношение към нищо. Филма "Дяволски игри", какво толкова? Те не се едно, че не са го гледали, а някои от тях направо казват: ние няма да гледаме този филм. Вие няма да го гледате, но ще го гледа българското общество. А кои сте ви? Кои сте ви? Обявени в българското общество за сектанти. Следователно, събранията на лятната рилска школа в продължение на 20 години се използваха, за да създадат образа на една група от откачени хора, които ходят горе на лагер, палатков лагер, но нямат действеност. Те не са хора, които учител искаше да създаде. Не са такъв тип хора. Говорят, но нямат действие за тях. По делата ще ги познаете. Когато истината грее, плодът се в ти изрее. Тие хора нямат плодове. Беше създадено там едно сборище в едно търновско село, Райовци, но вижте хората, които го създадоха отдолу, те са, така да се каже, добронамерени масони, и те искат, по този начин да покажат едно съвземане, едно повдигане на българското общество, едно така осветляване на темите, които са важни за обществото ни, но се вижда, че самите те нямат вътрешната сила. Разбирате ли? Не става с само заповядайте. Трябва да има отдолу дух, а като го няма духа, рано или късно хората се оттеглят, защото разбират, че едно нещо, за да се движи напред, трябва да има импулс, трябва импулса да ви е даден отгоре. Нямате ли връзка с импулса отгоре и сте ялове? Рано или късно вашите начинания отиват до тук и там спират. Общество Бяло братство в момента е в криза. То е в разгромено състояние. Издателство Бяло братство е извадено от употреба и практически в момента, за да ги съживим, ние правим този опит в момента да обединим последователите, които са будни, които да вземат спешно решение до един месец и да кажат: ние искаме издателство Бяло братство като Бейн Садуна да работи нон-стоп. Всеки ден да се пускат хиляди беседи. Не тези големи томове с картонени подвързии, тези тежки томове. Не.
Малки беседи, каквито по времето на учителя. Отделна беседа. И да се разпространява това навсякъде, за да стигне учението до децата ни, до училищата. Къщата музей искаме да започне да работи, там учителите да водят своите деца. Къщата трябва да се превърне в музея, за да се направи в музей. Вещите трябва да отидат в къщата. А в момента вещи се държат от масонския кръг. И не ги пускат, защото ги готвят за 4-ти етаж на Международния братски център. А Международния братски център по тяхната програма трябва да се открие някъде към 26-27 година, може и по-късно. Защото в момента тогава е програмата, свързана с другите програми на масонството. Разбирате ли го това нещо? Тоест до тогава ще ги атакуваме отляво, православно, отдясно сатанистки, а в средата нашето ядро от агенти, масони, ще очаква резултата и рано или късно ли ще открием Международния братски център. Господин маестрото ще ни помогне за това. Другаря Камчалов говори за велики таланти, за големи проекти, но в същото време отляво виждам Софи Маринова, която ми се кълчи. Софи Маринова. А пък отдясно виждам другарката Теникиджиева, която открито показва, че е сатанист. Тъй като не може един друг човек да прави това нещо, което е направила. Продала е филма "Колелата на рая", продала го е, по този начин направила грях с душата си и е позволила филмът да носи името "Дяволски игри". След като е била горе в кръга на паневритмията и след като я има на снимките, че играе паневритмия. Това е накратко. Сега, тя има право да се измъкне от този сатанистски кръг. Въпросът е дали тя ще поиска. Това е накратко ситуацията. Затова и аз съм принуден да се обърна към вас за спешни действия и да ви кажа, че тези хора, които са внедрени вътре в общество Бялобратство, те нямат друг изход. Те се намират пред, така да се каже, осветляване. Няма как, нали, да не бъдат осветени. Моите уважения, нали, към всичките тях, но така ли не, че тяхните дела ще бъдат отворени и ще се види, нали, кой е бил зад компромата, който е трябвало да бъде направен на Христо Ташев. А не може да се скрие. Ще го чуете това нещо. Тъй като разговора в момента се е състоял. Христо Ташев е бил заплашен и благодарение на това е внедрена фигурата на другият след него. Това е Вътев, сегашният председател, който направи всичко възможно да обсеби банковите сметки. Така че агентурата, тя не може да продължава и ще бъде подменена, тъй като парите, откъдето им идваха, така или иначе, виждате, навсякъде агентурите ги подменят и тяхните финансови източници също се сменят. По тая линия ще се разкрият много неща. Аз споменах името на другарят Камджалов и се надявам той да разбере колко е необходимо неговото презареждане в понятието направление напред, за да може действително да осъзнае как са го използвали до сега, тъй като наистина няма как да продължаваме в досегашния темп и така. Тъй като, нали, няма как да се прави между Софи Маринова и Деси Теникиджиева микст. Няма как да се прави микст между православния филм и сатанистския филм. Това са две различни линии. И когато търсите талантите, няма как да правим това недопустимо смесване на гърба на... Ама аз все пак в моя живот главната ценност е учителя. Не. Вие не следвате учителя. Вие следвате вашата представа за учителя. Егрегора на учителя, който е дановистския егрегор. Но това не е учителя, това не е Бейн Садунов. Трябва да разграничим в момента Бейн Садунов от Петър Дънов. Трябва да разграничим учението от организацията. Уважаеми последователи на Бейн Садунов, на Петър Дънов и на учителя, много ви моля, нека да направим всичко възможно пред българското общество, да му обясним, че учението е светая светих.
В него Словото е на върха. Това нещо е светая светих и там да не допускаме нечистота. Организацията е земна структура. Много ви моля, разберете, организацията нека да бъде така добра. Всичките хора, които искат да имат организация, въпреки че учителът е казал, имайте организираност, но без организация и устави. Сега, тези именно агенти, които вътре се намъкнаха в тази организация, те през цялото време искаха устав. Искаха да има строго определени правила. Въпросът е, че тази организация беше вътре намъкната в дирекция по вероизповеданията в името на контрола. И тук е именно целта да може масонският център през цялото време да контролира организацията. Затова аз ви моля, оставете земните работи тук. Ако искате, боричкайте се колкото си искате там. Нали, борете се, сражавайте се, но много ви моля, не пипайте учението, Словото. В Словото има един там сектор скрижали на Бейнса-Дуно, но слава Богу, там още не са се покатерили. Въпросът е такъв, че вижте, ако вие разпространявате тук в организацията вашето виждане за учението, то знайте, че то не е онова, което е предвидено от Бейнса-Дуно. Тъй като говорим за волята на Бейнса-Дуно, волята на Бейнса-Дуно трябва да седи в основата на нашите действия. Трябва да изпълняваме. Това, което той е казал, трябва да го изпълняваме. Защото на събранията никой до сега не съм видял да изпълнява волята на Бейнса-Дуно. Всеки изпълнява своята визия за това как той го е разбрал. И точно този тип хора въведоха израза "аз и учителя". Има една другарка, която непрекъснато започва своите беседи и във всяка една от своите беседи, в които тя говори за здравейте звездолюбци, след това по 10 пъти казва "аз и учителя". Учителя така каза и аз така казах. Много ви моля да разграничим земното от това другото. Това ми е моята молба и затова така говоря днес на 1 февруари 2025 година. Това трябва да се постави като алфа и омега. Учението да го оставим, за да бъде спасено. В учението там не трябва да има боричкания и спорове. Той е оригинал. Под учението седи архивът, който е единен. Там също спорове няма. Архивът е такъв, какъвто е. Не може да има архив за масоните и архив за немасоните. Архивът е единен за българският народ. Учението беше дадено на българския народ, а не беше дадено на родът Грива. Не беше дадено на отделен брат-сестра. Беше дадено на целия български народ. Масонските среди си позволиха да назначат свой човек, след това му възложиха и той през цялото време претендираше той да представя единствено учението. В продължение на 15-20 години 3 души представяха като главни говорители цялостно учението. И през цялото време тия хора ми говореха, че всичко е наред и по 5 континента учението е разпространено. Къде е разпространено? В Западна Европа е разпространено учението на лъжеца Омран Михаил Еванов. В България в момента се разпространява учението на още един лъжец, който вече има повече последователи от последователите на Дънов. Какво сте разпространили? Българският народ въобще не знае кой е учителя. Така че много ви моля да разграничим учението от организацията. Господа масоните нека да имат любезността да разбират, че организацията не може да бъде само тяхна. Не могат само те да контролират учението. Бяха направени безкрайно опити Раковски да бъде представен като масон. После да бъде представен като масон Дякона Левски. После да бъде представен като масон и Христо Ботев, забележете. Това беше направено с подставеното лице Иван Тренев. Въпросът е, че тези проекти не могат да бъдат прикрити от хора като нас. Ние ги виждаме и просто в момента ги осветляваме. Драги брати и сестри, никой не може да ни забрани да осветлим онова, което виждаме. Затова ви моля, проявете разбиране и подкрепете това, което аз в момента се опитвам да ви покажа и да ви предложа. Предлагам ви пълна реорганизация, за да спасим учението, за да създадем
началото на създаването на един централен архив, който да има крило в Народна библиотека, Националния държавният архив и крило в самите среди на тези, които са заинтересовани и загрижени, и всичкото това да бъде дигитализирано по няколко пъти. В момента Вихър Пенков наследи линията на неуморния Вергилий Кръстев, на който аз изказвам големи благодарности, тъй като в практика видях как всичкото това, което го е събирал в момента, благодарение на тия томове, то има възможност да се разпространи и е било запазено. А другите архиви къде бяха? Бяха скрити в няколко къщи на вътрешни такива последователи и те през цялото време разполагаха с това нещо като своя бащиния. Къде е това? Ами в един архив, тук в един сейф. Къде е това? Ами в един друг сейф. Даже се стигна до там, до разкритието, че свещените вещи на учителя, един, така да се каже, така наречените регали, нещо като сервис, чаши, които учителя ги е ползвал в началния период, когато е давал нещата в така наречената верига. Тие неща бяха дадени за залог на човекът, който е предоставил заема от 300 хиляди. Как си го представяте това нещо? Може ли свещени вещи да се дават като залог за взети пари? Това е било направено в момента и беше съобщено на събранието. Това не е тайна. Това е просто един от начините да се имунизираме един път за винаги от подобни глупости. Това трябва да се знае от абсолютно всички последователи. Затова аз отново отправям моята молба към вас. Време е да осъзнаем, че трябва да се тегли една черта. На едно събрание рано или късно трябва да го свикат. Всичките да дойдат и да разберат, че от тук нататък връщане назад няма. От тук нататък е пропаста. Не става дума вече за организацията. Организацията я виждаме в какво комично състояние. Турили са един безпросветен човек, който е с средно образование, господин Вътев, за председател. Той води нещата към тая пропаст. Той няма култура. Той не разбира просто от книгоиздаване. Не може такъв човек да управлява тези неща и да държи 3 банкови сметки. Хубаво, това нещо го търпите, но много ви моля, когато разберете, че пожара вече отива не от организацията, не в организацията, а от тук тръгва към учението. Вие започвате да унищожавате учението. То учението, ще кажете така някой, то не може да се пипне. Как да не може да се пипне? Вие изкривихте няколко пъти централни теми вътре. Как да не може да се пипне? Преправенето какво е? Как се нарича това нещо? Тие книги, които са произведени в огромно количество, къде ще отидат? Ще ги изгорите ли? Няма да ги изгорите. Какво ще се чудят бъдещи поколения? Кой е направил това съставителство, другото съставителство? Кой е той Бейн Садунов? Скоро ми зададаха въпрос. Кой бил Бейн Садунов? Значи, следователно, в българското общество, ако не се знае кой е Бейн Садунов, значи всичките ние, които следваме учителя, сме глупаци. Това е истината. Как може в българското общество да не се знае, че освен Петър Дънов, главната същност вътре, вътрешността, това е духът Бейн Садунов. Благодарение на неуморната работа на кръгът Грива, това беше направено. Благодарение на неуморната подкрепа на такива лукови глави, като господин Камджалов, това беше усилено. Защото Камджалов непрекъснато беше изтипосван на преден план като главен фактор за правотата на движението, в което се движеше общество Бялобразко. Така наречения европейски фактор. Какъв европейски фактор е това? Европейски фактор с София Маринова, с Деси Тенекеджиева, с филма Дяволски игри. Много ви моля, уважаеми брати и сестри, чуйте го това. Чуйте го това и се събудете. Така или иначе, знам, че ще бъде спряно това мое обращение. Няма да го пуснат по групите, много ясно. Още в групите не ми пускат и едно изречение даже. Но вижте, културната асоциация съществува.
И тя е създадена за да разпространява учението, а не някаква си организация. Нямам нищо общо с организацията Общество Бяло братство. Въобще не искам да ги виждам тези хора, които искат да бъдат винаги на върха на някаква организация. Но заради учението аз в момента правя това обращение, тъй като виждам, че вече опасността отива към самото учение. И не съм съгласен с вас, че Божието учение нищо не може да го поклати. Няма такова нещо. Не съм съгласен. Христовото учение беше доведено, знаете докъде? До невероятни преправения и в момента Христовото учение къде се намира? Намира се в една дебела книга и тая дебела книга, да ви го кажа право, в момента скоро, след няколко тук десетки години, ще се напише нова книга, Ванка ви го каза, нова Библия ще има, защото се вижда, че старата е била преписвана и преправена и така нататък. Така че Христовото учение беше намъкнато по неправомерен начин на края на една книга. И до днес то съществува под товара на Стария завет. И какво стана? Цялото ни общество, цялото ни човечество 2000 години носи Стария завет. Новия завет, ама те не са дораснали до Новия завет. Няма и да дораснат. Вие сте ги натоварили с Стария завет, никога няма да почнат да прилагат Новия завет. Те мислят по старозаветно. Така са закърмени още децата. Това направи фактически тая структура, която беше от най-върлите противници на Христос, но същите тия хора в момента, те са инициатори на агентурния кръг, който се намъкна в средите на Общество Бяло братство като организация. Затова и учителя не искаше да има организация с устави. Вие нарушихте това нещо, направихте уставите, хубаво. Сега в момента сте се объркали от тяхните правила. Разбирате, че организацията ви е разпадната. Разбирате начина, по който вътре се извършват неправомерни отклонявания на средства. Разбирате го и това. И в момента, когато ви се казва да спасим учението и словото, вие нямате друг ход, освен да се осъзнаете. Ако и това не направите, работата е ясна. Затова и аз призовавам отново. Минахме 1 час в това обращение, но няма как. Призовавам Христо Вътев да си подаде оставката 1 година след първото ми искане. Да бъде така добър да разбере. Не е за тая работа. Да не обслужва повече тия фактори. Те го назначиха, сам да избяга от тях. Целта на Христо Вътев беше да бъде топлата връзка към Френското общество Бяло братство. Френското общество Бяло братство няма място в България, докато не признае кой е учителят. Не може да има двама учители, драги българи. Не може да има учение на Омрам Михаил Иванов. Няма такова учение. Омрам е никакъв. Може да бъде психолог. Наречете го френски психолог, но, много ви моля, не смесвайте Михаил Иванов с учителя. И не ми говорете работи, че учителя го е пратил там. Дали го е пратил, ще видим това нещо. Не го е пратил. Колкото до Христо Ташев, за него бих искал да му кажа, че той може да спомогне за разкриване на истината в този преврат, който го направиха, и да бъде така добър да даде повече информация, защо тогава в този въздух момент се отказа, беше започнал една работа и той наистина направи един силен ход, като беше човека, който подписа уволнението на Галина Герасимова, и с това нещо някакси една голяма група хора си отдъхнаха, но всъщност другарката си остана пак под прикритие в сенчестата структура и до днес тя управлява чрез сегашните. Към другарката Румяна Радкова имам специално обращение да кажа, че като адвокат в момента афиширан на братските среди, тя трябва да разбере, че рано или късно списъка на братските имоти не може да бъде държан в сянка и рано или късно тя трябва да разбере, че дирекция по вероизповеданията не е мястото на структурата Организация Бяло братство.
Двойната игра не води до никъде. Тъй като когато учението е в опасност, тогава организацията се прекратява. Вие знаете, че в далечните 50 и някоя година какво е станало с тогавашната ситуация. Не искате това да се случва и сега, нали? Въпросът е, че тогава бяха унищожени купища книги. Учението днес е действително в състояние да искаме да бъде съхранено в непоклатим вид на няколко места и след като сме сигурни, че е разпространено в честотата на Словото, да се спре това безмилостно размесване с съставителства неправомерни и редакции. Редакциите трябва да приключат. Трябва да има желязно правило никой да не редактира повече. Книгите, които са редактирани, трябва да се коригират. Ако трябва слепенки, но коригирайте необходимите неща. Не трябва да има редакция. Трябва да се изясни един път за винаги разликата между организацията и учението. Никой няма право на собственост върху учението, върху свещените вещи. Учението и свещените вещи не са бащиния на отделен човек от братските среди. В момента хората, да ви дам пример, се нуждаят от темата за физиономиката, за графологията, за нещата, които са извадени от беседите, за френологията. И когато попитах един от последователите, може ли да ползвам така наречения файл, да пусна една книга спешно за физиономиката, той каза, това е плод на моя баща, това е неговия труд, не мога да ти го дам. Аз му казах, аз мога да направя съставителство и пак да излезе, но ще ми коства известно време. През това време ще загубим време. А сега хората търсят тая тематика. Въпросът е, това разбиране за нещата, че те могат да бъдат собственост на даден човек. Съставителството е собственост, но после то става универсално за ползване на всички. Всички книги, които са касаещи учителя и са издадени от Хелиополит, те са публична собственост. Не мога да имам въобще някаква претенция, че са мои. Какво като съм направил съставителство? Разбира се, че са за ползване на всички. Трябва да бъдат навсякъде поставени и да се свободно разпространяват. За ценовата част е специален разговор. Там високи цени тук не може да има. Това е недопустимо. Сегашните цени на бяло братство са срам и позор. Няма да ви говоря за смехотворната ситуация, че заветът на цветните лъчи, този грях нека да седи върху фигурата на сегашния председател господин Вътев. Сегашният завет на цветните лъчи се продава. Ще видите каква е цената, на която се продава. Това е книгата, която учителят е давал по единично. Как може тая книга да се издава и да се разпространява срещу пари? Аз просто това нещо не мога да го въобще разбера. Това е просто страшен автогол на тия, които говорят, че четат учението. Нищо не са разбрали от Бейн Садун. Как може да има ценова форма върху завета на цветните лъчи на светлината? Господин Вътев, когато беше отменено да не се продава, после Вътев отново въведе продажбите на тая книга. Така че специално към Румяна Радкова мога да кажа, излизането от дирекция по вероизповеданията, намирането на точната форма, в която трябва да пребивава организацията, тя знае много добре, че има и друга форма и ефтините лъжи за това, че единствено заради лятната рилска школа пребивават като дирекция по вероизповеданията, това вече не минава. Дирекция по вероизповеданията трябва да бъде напусната, за да се прекрати конфликта с българското православие. Не можем да искаме от патриарх, сегашния патриарх, да бъде толкова вече широко скорен, че да каже, така, братя и сестри, седете до нас и няма как, след като
са натрупани огромни противоречия между двете деноминации. Затова общество бяло братство не може да съществува в дирекцията по вероизповеданието. Това не е вероизповедание. Не може да бъде вероизповедание. Разберете го това нещо. Тези, които ми говорят, че това изповядва някаква вяра, са големи глупаци. Нищо не са разбрали от Менса Дуно. Това са престъпници. Агенти. Напускането на дирекция по вероизповеданията госпожа Радкова е първо основна ваша работа. Това вие не направихте, обещахте, и ако не го направите, ще бъде грях за вас самата. На второ място, списъкът на имотите, които са дарени на общество Бяло братство, не може да бъде държан в сянка и с него да разполагат няколко човека, които в момента ние ги наричаме, тия като мен, имотна мафия. Не може да има продажба на апартамент, на имот, на ели какво си, и в същото време да има подписка в интернет, ние събираме пари за покупка на ели какво си и така нататък. И да се искат дарения и нови дарения. Учителят е ясно и точно казал, в една организация нахлуят ли чуждите средства, с организацията е приключено. Сегашната организация Бяло братство не се ли реконструира, тя ще експлодира и ще нанесе вреда върху сърцевината, заради която тя съществува. А това е учението. Затова аз бия камбаната. Следващото ми обращение е към господата Георги Христов, който се подвизава на много места и приятелски бих му казал, че е време да разбере, че няма как да изпълнява ролята на сив кардинал. Трябва да се разбере един път завинаги, че приказките, които ни водят до конкретни дела, опазващи учението, са пагубни за самото учение. Георги Христов има качества и може да помага в съставителствата, в съхраняването на Словото. Но в организационно отношение нека да се седне на мястото, за което му е силата. Димитър Калев, принадлежност към масонството. Мога да му кажа, че приказките са великолепно нещо, но е време разделно. Учението се намира в опасност, тъй като отдясно са сатанистските начинания, а отляво православните. А масонството няма да може да въведе баланс, тъй като такива като него се намират в ниските степени и не знаят какво им готвят горните степени. Иван Джеджев, неговото име фигурира в компютърния набор на всички сегашни книги, което е забавно, което означава, че те не са редактирани изобщо от сегашното издателство. Въпросът е такъв, че нека всички тези хора, които в момента са се кълнели, че са добронамерени, много прилежни, много привързани към учението, нека просто да покажат някакви дела, за да разберат, че проблема е в момента наистина да го предадем до българският народ, а не в момента да се получава старата ситуация. Организацията да бъде поставена в едно ялово състояние, в което да бъде блокирана. Така ние водим цялото съществуване към експлозия, която ще бъде по-голяма от тази през 56-та година. Това бих казал на уважаемите господа. Андрей Крева, няма какво да го обсъждаме, той толкова приказки е изприказвал като централен говорител, той да си носи своята отговорност и да разбере защо името му се намира в израза кръгът Грива. Така че негова е отговорността и ако има смелостта да осъзнае какво в момента му се казва, нека да разбере, че времето е изтекло. Това, което беше дадено. Плодовете са явни, разпада е виден, свещените вещи, ако не се освободят, ще има сериозни неща. Предупреждения към него.
Естествено, че още десетки има, които са вероятно и още по-дълбоки агенти и някои от тях са в чужбина. И така или иначе, моето отношение е, ако можем да съхраним доброто във всичките. Не ме интересува кой какъв е. Въпросът е, че от тук нататък само делата са единствения критерий. Да запазим учението, архива и да покажем, че спазваме волята на учителя. Въпросът е, че не може едновременно това да си говори и делата да са обратната работа. Няма как едното и другото. Просто делата са единственият критерий. Не може да говоря това, а делата ми да са инака. Разбирате какво ви говоря. Моето предложение ще го повторя към края на това изявление още един път. Организацията Бяло братство трябва да се преструктурира, табелата да се свали. Организацията трябва да напусне вероизповеданието, дирекцията. Няма нужда от афиширане към вероизповеданието. По този начин решаваме въпросите с атаките от православието, кръгът на Пламен Мирянов и другите атаки, които са сатанистските среди, които просто дано са решили да си го приемат при тях. И то много внимателно, тъй като едните го от тук атакуват християнските кръгове, другите викат, ние пък ще го вземем. Въпросът е такъв, че учителя не ни даде учението, за да бъде той използвано от антихриста. Уважаеми брати и сестри, уважаеми брати и сестри, учителът не ни даде учението на българите, за да го предоставяме в средите на сатанистските среди и тези, които ще следват антихриста. Учителът ни даде учението, за да го предадем на българският народ и с него българският народ да извърши своята мисия, която му е заложена в него. Българският народ в момента е паднал, защото не беше извършено другото. Защо не беше извършено другото? Защо бяха допуснати тези мощни агентурни влияния в 90-те години? Защо беше нужно да се създават такива невероятни пертурбации след 90-те години? Защо беше нужна битката с издателство Хилиопол? Светана Табакова каза ли ви го тогава? Каза ви го. Едно издателство ви беше пратено, вие го оплюхте. Проблемът е, че после това издателство с него беше създадена Културната асоциация. Сега Културната асоциация, ето аз ви говоря, ви предлага организацията Бяло братство да се реконструира тотално, радикално. Сегашните хора, които до сега дърпаха, да се оттеглят. Не могат повече да бъдат едни и същи хора. Разберете го това нещо. Не може да се играе зад кадър. Здравейте, звездобройци, астрологията и аз. Аз и астрологията. Учението не е астрология. Учението не е кабала, варненци, приятели скъпи. Учението не е учение за сефероти и кабалистики. Учението има друга същност. То трябва да създаде основата на обединяването на южното славянство и основата на славянската култура. До сега вие не говорите нищо за това. Вие нямате никакво отношение нито към Русия, нито към славянството, нито към призванието към българския народ. Писмото на учителя, когато любовта царува, смут не става. Когато мъдростта управлява, реда не се нарушава, когато истината грее, плода и цъфти и зрее, по времето на царуването на кръга грива, беше символично махнато от градинката. Помоляхме ги няколко пъти да поставим писмото в градинката. Не. Те показаха властолюбие и това, което кажем ние. Защото ние, това сме ние масоните. Масонството може да управлява своите работи, но това, което не му е дадено, не може да го управлява. Раковски може да го наричат масон,
но той не е масон, техен сегашен. Това е разликата. Така че може да направят и 5 телевизии. Но в тия 5 телевизии, след това, прожектора на такива като мен ще бъде още по-силен над 5-те телевизии. Така че от тая гледна точка, господа масоните, нека да разбират. Да разбират кои са, кого обслужват, тайно общество не са, и да разберат ясно и точно, че всичко, което върви по пътя на Бог Отец, то е прозрачно, видно, наяве и не е свързано с тайни структури на подчинение отгоре. Връщам се отново на реорганизирането на ситуацията. Организацията Общество Бяло братство, дали ще се нарича Бяло братство, много ясно, че не може да продължи да бъде Бяло братство, тъй като не може да има Бяло братство, в което няма нито братство, нито бели братя. Учителът отдавна си е тръгнал. Очевидно, организацията трябва по един начин да се промени и да излезе от дирекция по вероизповеданията. Още един път да го повторя. Да я пусне дирекция по вероизповеданията. Спешно, като на пожар. Защото ако не напуснат, другата линия не може да ги търпи. Разберете го това нещо. Ако вие сте патриарх, много ясно, че така ще постъпите. Трябва да бъдете все пак и малко от малко в ролята на другия там, който се опитва да въведе някакъв порядък след българския народ. Разберете го това нещо. Има кръгове, които искат, съветват сегашния патриарх да премахне тая секта. И той просто, разберете го добре, няма друг изход. Затова напуснете дирекция по вероизповеданията и оставете учението извън братските организационни работи, поставени в плен на дирекцията. На второ място, това, което ви предлагаме следното. Издателство Бяло братство е алфата и омегата, тъй като вижте, словото не съхраним ли, нищо не сме съхранили. Ние се самоубиваме. Издателство Бяло братство не може да носи това име, може да носи името Житно зърно, може да носи името Бейни Садуно, всичко друго може да носи, но не Бяло братство, пак повтарям. Такова издателство, носещо Бялото братство, името, не може да има. Така че това ново издателство, което трябва да се създаде в момента спешно, като при пожар, в името на съхраняването на словото, то трябва да бъде в рамките на 1 година в период на реконструкция. В неговия управителен, бих казал, съвет трябва да залегнат 7 човека от различни братски общности в провинцията, всяка една от тях да излъчи по един и да се направи нещо като сборен състав, но издателството така да се разстели в страната, че да не бъде концентрирано в София. Буквално то е зависимо от паричните постъпления, това е ясно. Първата година, това беше моето предложение, с сестра Надежда Белева, да положим основата на този нов състав. Докато имаме възможност да обучим млади хора, които да поемат издателството. Издателството трябва да има стройна структура, в която да няма битки и враждувания. Стария стил трябва да бъде забравен. В момента издателската структура е премахната в истинския век. Съществува някаква проформа структура, която се оглавява от сегашния председател, който пък въобще нищо не разбира от издаване на книги и естествено става едно превъртане, тук 300, там 500 бройки, имитация на някаква дейност. Това не е издателство. Вижте, зад издателството трябва да седи идеологически екип, хора, които да мислят, да знаят кога да се пусне това, кога да се пусне онова, какво съставителство. Не трябва в издателство да се пускат книжки, защото другата Герасимова там била приятелка, на там била приятелка, тая сте го сбирка, оная сте го сбирка. Тая е смешна работа. Има смехотворни книги, издадени в момента от тях. Смехотворни книги има. Така че предлагам радикалната промяна да обхване издателството и в името на това аз съм готов за 1 година. 1 година точно. Денонощно ще седя. Само и само да създадем с сестра Надежда Белева бъдещия състав.
7 човека, които да работят неуморно за коригирането на грешките до сега направени. Всичкото трябва да бъде превъртяно по нов начин. По нов начин. В момента работата на Вихър Пенков по съхраняването на оставеното от Вергилий Кръстев е брилянтна. Там се виждат плодовете, 36 тома може да си ги вземете от всякъде. Цените на тия томове трябва да се направят вероятно по-малки, по-ниски, но това може да стане, когато там се отправят средства, а не средствата да отиват за господин Вътев. Дали разбирате, че в момента работата, сегашната ситуация на нещата в организацията Бяло братство е резултат на общото съзнание сред последователите. Защото самите последователи, като овчици, наблюдаваха сегашното състояние и акумулираха средства към тези, които после създаваха овчедушната ситуация. Тоест, сегашното състояние на нещата е плод на съзнанието на всичките последователи, което пък е огледален образ на състоянието на българския народ и се отразява върху самия български народ. Тегля една черта и завършвам с готови сме с сестра Надежда Белева. Аз говоря и от нейно име, но вие ще я питате индивидуално. Аз лично съм готов 1 година да положа абсолютно нищо не искам, абсолютно денонощно, за да се коригира сегашната блатна история. За да коригираме, да поставим млади хора и всичко да заработи на нови обороти. От 26-та година. От 1 март, да кажем, до 1 март 26-та година нещата могат да се коригират, ще се създаде ново състояние на нещата и ще тръгнат по нов път. Това нещо можем да го направим. Сърцевината на тази организация, която няма да бъде организация, ще бъде издателството. В това издателство ще се издават и музикалните произведения. Ще има прозрачност, докато съм аз там 1 година, бъдете сигурни, че прозрачността е 100%. Аз самият, културната асоциация, се движи от издателство Хелиопол. Издателство Хелиопол има издадени към 2500 книги до сега. Складовете ми са пълни догоре с книги. Оборотите ни са достатъчно високи. Аз не се боря за заплащане. Моите разходи са минимални. Не създавам нито структури типа на Камджалов. Не. При мен всичко е тишина. Просто не виждам защо трябва да има това афиширане. Защо трябва да има тия фанфари. Предлагам това да го направим спешно в името на делото на Бейн Садуно, в името на паметта към Бейн Садуно, в името на съхраняването на Словото. Това, което е подготвено от другият отбор, то невъзвратимо е. То ще се осъществява в следващия период от време. Едната линия е по линия на православните среди, ще атакуват. Другата линия е сатанистката линия, ще я видите до няколко дни. Аз виждам, че тези, които следват учението в братските общности, нямат никаква информация. Те живеят един живот. Ние ходим там в братското на братското събрание и четем беседите. Това, скъпи братя и сестри, е крайно недостатъчно. Приложението на Словото е друго нещо. Трябва да го живеете. Трябва да го живеете. Ако имаше в момента реална организация, нейната първа задача беше да създаде един спешен екип за даване на бърза помощ, за помагане на нуждаещи се хора. Трябваше да има совалки, непрекъснато, наляво, надясно, да разнасяме храни, работи. В момента има една жалка история в момента. Той е дал дарение, няма отчет. Другия е дал дарение, пак няма отчет. Къде отиват парите? Кой поотваря сметките? И ние същи хора. Битка за това, кой да отваря банковите сметки.
Имотната мафия държи пък братските имоти зорко под контрол и ние не знаем въобще какво има, кои са братските имоти. И ни говорят, че са на стойност 1 милиард, а други нямало никакви братски имоти. Това са смехотворни неща. Това, което беше нароено като големи такива недопустими погрешки на гърба на учителя, ви много моля, нека да запретнем ръкави и да започнем коригиране. Имаме тая възможност. С откриването на музея, ако ни помогнат действително всички среди в последователите, да отворим музея, да го напълним със свещи на учителя, да почне от месец май-юни вътре една обтекаемост, да минават хората, там да има един куп с книги, които да се раздават. Това ви моля да направим. Издателството трябва да се консолидира, да няма вождизъм в него. От моя страна 1 година аз съм готов да положа. 1 година. Не повече. Издателство Хелиопол няма да пострада, ако 1 година изцяло се занимавам с словото. Проблемът е следното, че за мен това е висша отговорност, тъй като всъщност главната ми фирма не е Розова зора, Тракия, а е Бейнса Дуно. Това мога да ви кажа само. Ако сестра Надежда Белева ме подкрепи, тя е опитен човек много. Можем да намерим още няколко много опитни редактори и коректори, които до сега са помагали. Можем да закрепим работите за кратък срок. Сегашните хора нямат качества. Разберете го това нещо. Обръщам се към всички вас с молба. Разберете. Нямаме повече време. Прекратявам това обращение. Ако трябва, ще има второ обращение. Моля се учителя да даде мъдрост на всички. Да вземем най-правилното решение.